аз съм Скай и днес ще играем с други хора и това е първи епизод. И да, това е моят свят. И много се радвам, защото има много хора. И това, значи това цялото аз го построих. Това е моя кон. Аз имах, енчантната броня, но влезе някакъв човек и ми взе. И ми взе енчантната броня, аз се сложих в честа, защото трябваше да умра, защото имах един стак нещо. И да. И да, и трябваше да съм с диамантената, иначе тя трябваше да е за друг човек, защото аз бях всичко. Ето. И да, това значи аз всичко това го построих. Сложих в честовете, разни неща и тикви, защото пак в ендерманите, трябва ако си с тиква. Няма да те убият. А то все пак. Аз им писах канон, защото трябва да ходим вече в енда, И да, много е я, че това ми взе енчантната броня, трябваше да е за мене. Аз имам енчантните. Колко хора са? Това е за 6. 4, 5. Ще му пиша хорошо, значи аз нямам, 3 езика. В училище и в училище ходя на руски. Много съм тъп, трябваше да сложа клипки. Так, кой ще какво прави тук? Къде са други? Я те стрели първо. Не. И да. Значи, няколко епизода ще правят, игра с хора. Не е свено, защото те дори не знаят, че имам канал. Майката. То дори аз съм, на това спрях чудовищата. Аз много знам колко казваш, бе, човек.
Хелп, ама той е къде? Така хора ще изгледат играта, защото всичко се обърка. Първо трябва да сложа кирки. Второ трябва да сложа поне 2 стака купчета някакви. Трето трябва да сложа нали пак бронята. И трябва пак да върна нещата, защото те хората ги взеха. И да сега влизам в Майнкрафт и трябва да нали правя. Там с Ендерман. Те аз нарочно сложих тикни, защото и да. Това е първи епизод. Аз ще направя втори и ако ме питате защо не качвам в канала Светъл ТВ, защото не знам на какво да качвам и да... А сега ще умра, защото... Сега всичко... Мой свъртът ми се чели. Така, значи... Нали, някои хора се такова конете. И гадняри зери са ми бронята. Значи, аз им давам всичко, а те... Значи първо единият човек беше яснил моя клон, а сега бронята са ми взели. Така първо... Майко, те са бърали всичко. Така, нали, първо това... Кое беше за конец? Айде е това. Значи аз съм такова с 6, 4 и 1, нали. На моя кон ще бъде златно. Сега извинете, че спрах на пауза. Всяка класа. Значи аз слагам по 2 пъти, защото все пак 6 човека плюс мен. Или не знам ли аз се броя, все тая. Така. Така, още една Iron броня. И той е с голден. Златни ябълки. Въпреки, че те са омагъсани. Значи да е енчант. Сложих, нали, купчета дърт. Сложих лодки. Конете не съм ги допълвала, защото така, този кон е мой. Аз сложих бронята, защото пак да не ми я вземат. И сега ще чакаме някой да сплови първи. И the cute boy join the game. И още един. Така е таки. Забравях, че те се спават отзад. Майко, какъв скин. И направо...
4 човека. Хората отплуват. Въобще не може да се удря. Взели са най-хубавата броня. Само момчета. Браво. То нямам отплува там някъде си. И да, това беше от клипа, да ви хареса, въпреки че много спирах на пауза. И очаквайте втори епизод.